222 килограма. Отново ще слушаме химна. Програма. Отново ще слушаме химна. Това момче няма спирка. Трета световна титла. А най-доброто тепърва предстои. Светът на рекордите, светът на мястото, където той доказва, че в света е номер едно в поредна категория, по пореден безапелационен начин. Карлос Насар, 395 кг двубой и нов световен рекорд в изтласкването от 200 с нови съперници, но с стария изключително с нови съперници, но с стария изключително чуден. Трима иранци бяха на пътя на Карлос. Единия представящ Косово, но и тримата ще преклонят глава и ще слушат химна отново.